Така, добре. Сними, ако искаш. Чай, че пилото иска си направи снимка с мен. Все пак съм белия личност. Децата ще бъдат хубави. Готова ли? Уважаеми дами и господа, искам да ви кажа, са отиваме в страната на Винету, Уса, движиме се с самолет, това е екипажа, много мои хора, аз съм ги назначил. Нещо смешно ли казах? Не. Точно така. Значи ще направя министър, ако искаш, и те ще направя всичките, защото сте мои хора. Аз изпълнявам, командир съм на екипажа и пожарникар, разбира се. Сам минаваме на... Момент само, че англичанин. Yes? What is 34567? Летиме над Канада. Да, приятел. Я викни Цецко, това се свързахме с патрулките. Значи искам да ви кажа. Тук си цялото правителство. Отзад е Искра Фидосова, съм взел за баланс. Цецко бута самолета. Божидар Димитров само псува. Божо! Стрим си псуваме на... И това е. Сега както виждате, тук сме само аз и Господ е отдолу. Дал Боже, какво става? Мислиме заедно. Къде ти с тази камера снимаш Господа? Снимаш ме? Много е хубаво да си в облаците. Това искам да ви кажа. Довиждане.